Здравейте, аз съм Валентина Никова и вие сте с хаштаг Култура. Днешното ни издание е посветено на Денят на народните будители, който наскоро отпразнувахме. Ще си поговорим с Александър Бачев за съвременните будители, мотивацията и личността. Той е съдружник в Seven Points, платформата му за кариерно ориентиране, личностно изграждане и развитие. Защо в днешно време е по-важно да си будна личност вместо част от буден народ? Аз не смятам, че може да говорим за буден народ изобщо, защото народът по дефиниция е маса от хора. Когато човек участва в така, е част от тази маса от хора, за да се впише, трябва тя до голяма степен да определя поведението му, чувствата му, емоциите му. Следователно, ако човек се измерва с по-голяма група от хора, той автоматично губи способностите си да бъде личност. Това се случва ежедневно с всеки един от нас, тъй като сме социални животни и търсим постоянно социален контакт с други живи същества. Това, което според мен е полезно да правим, е от време на време да оставаме насаме с себе си и да отделяме време да рефлектираме върху собственото си поведение и обективно да мислим за мястото ни в обществото. И сега, след като установихме, че не може да има понятие като буден народ, личността някакси изпъква над народа, както изпъквала през цялата история на човешкия прогрес. Личността винаги е дефинирала този прогрес и винаги е била решаващия фактор в подобряването на обществото и на качеството на живот на народа. Човек трябва да се събуди сам или да бъде събуден? Смятам, че човек първо трябва да има желание да се събуди, защото ако няма желание в човек за промяна, няма как да му помогнеш. Ако не търси помощ, не може да му помогнеш. Следователно, това е първото нещо, което трябва да се случи. Този вътрешен избор за личностна промяна. И понеже говорим за будители, ще цитирам една фраза на Гьоте, който казва, много добре описва всичко това. Той казва така: човек вижда само това, което знае. Защо младежи губят амбиция, когато стане въпрос за лично или професионално развитие? Най-лесното обяснение, защото е трудно, и това според мен е най-точното обяснение. Изисква се много целенасочени действия, много мотивация и страшно много амбиция. И може би това е основната причина. Просто е един труден процес. На 18, на 16 още повече. Както казва един така автор, който много, много уважавам, български автор, той казва така: едно е да искаш, друго е да можеш, трето и четвърто да го направиш. Това беше от нас, екип ученици от 10-ти Г клас. Довиждане, до следващото ни издание.